Преди агентите, преди битките и Спайка, нещо промени света завинаги. Това е началото на историята на Valorant. Как всичко започна след мистериозното събитие, наречено First Light. First Light е глобално явление, което се случва по целия свят. Изригвания на енергия, странни светлинни явления, промени в атмосферата и структурата на самата реалност. Никой не знае какво точно го е причинило, но последиците са ясно видими. Появява се нова, мистериозна субстанция – радианит. Радианитът се оказва източник на огромна енергия. Корпорацията Kingdom бързо взема контрол над него, добива го и го използва за технологии, транспорт, дори и оръжия. Kingdom се разраства и заема почти 3/4 от световната енергийна мрежа, но с радианита се появяват и особени хора. Някои хора започват да развиват способности, свързани с радианита. Наричат ги радианти. Те могат да контролират огън, вода, въздух, дори живота и смъртта. За да се справят с новите заплахи и да защити света, се създава Valorant протокол. Тайна организация, която събира най-добрите бойци, учени и радианти. Те имат една цел – да се справят с нестабилността, причинена от радианита, и са заплахи, които не идват от нашата земя. В мисия след мисия, протоколът открива нещо още по-опасно. Враг, който използва техните собствени технологии и оръжия. Истината? Това са огледални версии на самите тях от паралелен свят, Омега Earth. Така започва реалната битка. Не просто за контрол над радианита, а за бъдещето на целия свят. Това е началото на света на Valorant. First Light, радианитът, Kingdom, радиантите и паралелната война, агент срещу агент, земя срещу земя. И това е само началото. И така, ако ви харесват такъв тип видеа, абонирайте се, оставете един лайк и пишете долу в коментарите дали искате още такива.